Здравейте! Аз съм Ирина Димитрова и сега ще ви покажа как правим бекап на сайта си. От разширения отиваме на добавяне на още. В търсачката пишем Updraft Plus. Ето го плагина. Тъй като при мен е инсталиран, не е необходимо да го инсталирам. Инсталирате, активирате. След това е необходимо да се направят настройки. Свързвате с базата, която ще правите бекапа. Аз съм свързана с Dropbox. След това казваме, че искаме да си направим бекап. Изчакваме. И се забележка, че бекъп е готов. И тъй като аз съм на безплатната версия, винаги има само по два бекъпа, от които, ако нещо се случи, бих могла да си възстановя сайта. Ако видеото ви е харесало, сложете лайк. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате известия. Довиждане, до нови срещи!